Трябват пари за стабилизатор. Ама... Там ще ги изкара много бързо тези пари. Нищо... Ти няма да знаем къде се спи. А то трябва да се иди по принцип е така без нищо и да почнеш да спиш от улицата и скараш пари за квартира и тогава вече. Да, съгласна съм. Да видиш как става работа. Тя не е от тук да еш с парите и... Да, съгласна съм. И аз мислих така да ти го кажа. Не ми е удобно вече, ама... Щитът е маскиран тука. Щитът. И те са ми много смешни тия работи. Приличат ми на едни хипопотамчета, ли какво беше една. Хипопотукчета. Медуза. Ето тук има стълби. Пояс. Той ще уважи. Само че няма инструкции как да се ползва. Пей, какво ще кажа за нея или там? Там. А може и още по-натам, че след сградата ще бъде, ще продължи по-дълго. Участък и пожа друса. Но се изкарат пари за стабилизация. И ще бъде още по-яко видеото. Аз възнамерявам пък там да съберем тези въпросни средства за това. За... За таблета с проектора. Какво ще кажеш? Защото тук не виждам как.
ги събера тия пари. Да, но трябва да си готова да се спи навън. Добре. Най-ръпили, нали съм спала в палатка? Е, вярно, било е за кратко време. Ма, както за кратко, така може да бъде и за повече. Не е ли така? Mm-hmm.